Get low when the whistle go. И коврайте, момчета, ние сме Summer Boys Gaming и това е първи епизод на двойно оцеляване. Ние бяхме снимали, но... Бяхме снимали, обаче осъзнах, че гласа ми не се е чувал, само той се е чувал. Ето... Да, той постоянно ще заглушава. Извинете за това. И вече да се похвалим, че имаме и премиум акаунти. Да. И, Истинското ми име е Иван. и моето е Митко. Ето аз съм Митко 754. Съжалявам, но... И сега, Всеки и тук избира. са моите айтеми, аз нямах нищо. Тук са неговите, той е пълен, защото той обираше фермите всичко. И тук имаме диаманти, емералди, които ги взехме от един селен. Да, сега ще се изнесем тук. Се изнесем от тази къща, ще си направим наблизо една от друга. Добре, аз ще... Разбира всичко. Кой ми пише? Кой ми пише? Кой пакто, с който си мисля? Не знам. А не. Данито. Еби. Така. Ела, Добре беше го харесвам, бе, момче. Аре, помогни ми тук да вземем. Чай малко, че ма кара да харесвам едно нещо, ще го харесвам. Така. Ела, вземи диамантите и там всички прости. Не, тук наблизко ще е. Там ще не е нещо като чест рома. Само леглата жди. Слагам всичко. Извиня. Там вилиджваш не като чест ром. Направо, ако искаш да отидем на мястото, къде решахме да са... Такова. Къде решах? Да живеем. Да, обаче аз като намерих вилиджа и те. Знаеш кой е? Пускай да си направи някъде близо къща и се направи подземно тунелче към вилиджа, нещо после там към честина. Ела е там после... Ама да не си изгубим вилиджа. Няма го изгубим, той не е само напред. Само напред сме до вилиджа. Спокойно. Окей, ето къща е къща. Шо виж като го таковаме кой изравнено ще стане. Само се спусна на после чонка. Да се правя малко настройките видео си. Аз ще знам да ровам. С колко чонка играеш? 5. 5? Ми лаги. Че ще съпсам пас. Ти си имаш. Да. Аз по принцип си играя с 7. Аз в принцип играя на 10, ама... 3 на 32 в паса да ми. 32. Е така да се остане. Аз се бирам нормално. Аз вземи малко храна там от вилиджа вече. Аз се гладнях. Виждам айран тук до нас. Чай ще го взема. Те 5 айран имаш тук. Виждам от новите дървета, черните. Така. Там във вилиджа са не фермите, защото да не си вземаме чак толкова много място тук. И вече официално ми свърши спринта. Той пак заглуши. Ей, то с хомобил направо. Не знам. Знам. Где им се е така? Да.
Хубаво, аз тук разчесам още. И да знаете какво ще може да направим на fast build. Може да. Че да не хъбим много време. Че да не ги правим чак толкова дълги епизодите. Макар че този епизод може да го направим дълъг, защото нали да ви се извиняваме и да ви се молим на колени, да нахейтвате дето не сме качили епизодите. Не сме читвали за нищо. Абсолютно нищо. Трябва да намеря. Ако не ма намериш, има си телепорт. И леглата взели ги? Ничего не видя. Чай. Че намерим срещу. Аз нямам никаква храна. Ами да, тъкно да вземеш и храната и леглата. Че той вече се стъмня. Аз сега те трябва да я само. И ти ли нямаш бутчета, И аз нямам. Сега ти трябва да я. Бързо. Аре, то се стъмни бе, мама стара. Ой, вече излезе едно зомбичко. Сега ще го убия този скелеш. Шибаняк. Мах се. Сега, трябва да съм предпазлив. О, гъл. Ще взема леглата, някаква храна има така. Взимай там, което има. Абсолютно всичко. Да. Не, само храната и леглата. Да те телепортвам ли? Айде, се телепортна хубаво. Ай, бързо слагай леглата тук. Слагай. Че аз не знам да. Аре. Бързо. Ти бе някъде да спиш бе. Кокошка. Чек на обърнато се го направи човек. Кой бе? Леглата. Човек много бъгнал са го направили човек. Ядай малко храна. Ядай малко храна и човек. Само толкова ли имаш? Да. И за мен съм картофата. Хубаво. Добре, сега спираме клипа и ще се върнем като съберем материали. Нали те? Да. Да, и отново сме тук, събрахме си материалите, направихме си малко честове, тук пренесахме си половината повечето неща. И да, сега спираме и започваме да снимаме. Само ще се пусна на 2 ченка, че да не ми лаги чак толкова много. Не, направо. Това е същата работа. Направо ще се пусна на 6. Добре. И айде се връщаме след малко.
Да, и приключихме с къщата. Както виждате, малко бихме ендермани. И скелети, зомби. Малко милета саха. Времена на война. Ето, така още малко. Времена на война. Още един ендермен. Още един ли? Мисля, че да, още един. Да, още един. Лък. Не убие, че аз съм на 2 сърца. На 2 сърца не са окей. Има доста магарите. Война с Ендермания. Ждал пишка в пижби. Така, вече съм на 7 левел. Аз съм при него, човек, пишка пич. Ей, защо скак в радио, човек? Кой е? Ендерман, ли? Да. Да, бах ти кредита. Погледна ли го е? Не. Ама е да го убим. Че, само да убият така 2 зомбита. Идвам. Русина, не. Аре, коста. Тя. Тъпа, Иван Трихли. Да. Ого, пак ендермен! Че малко бия с 3 зомбита. Уби го. Ендермана ли? Да. Много бързо е. И с пайка също, човек, аз съм бачи... Перла пусна ли? Не. Хубаво, ари, и това мислим да бъде за епизода. Да не сте харесали, коментирайте, оценяйте, абонирайте. За мен е Хомо бил и сега за Summer Boys Gaming. Да. И да, чао.